По време на заседанието на щаба за изпълнение на плана за защита при бедствия, кметът на Шумен Любомир Христов предупреди, че ще се търси персонална отговорност, ако някой бъде изненадан от зимата. Той посочи още, че при тежки зимни условия приоритетно ще се работи по осигуряването на достъп до учебни и лечебни заведения. Това е основното, което трябва да направим. На първо място да осигуриме тези учреждения и в последствие да започнеме да прокарваме пътища, ако действително падне голяма зима, към работните места на живущите в град Шумен. Кметът на село Царевброд Стефан Живков призова за по-добрата комуникация между областно пътно управление и кметовете. Областно пътно, когато затварят Макашкия проход, така наречен, знаете там каква е ситуацията, поне да уведомяват и да дигнат един телефон и да кажат: господин кмет, затваряме от тази страна на кръговото, за да мога аз оттатъка да затворя. Получава се, че миналата година някой си нарина една пряспа с някак на пътя тук на кръговото, да не влизат, а хора, които влизат от Царевброд, от Велено, от Златна Нива, автомобили, отиват до там, блокират се, няма място за обръщане и стана мазал. Кметът на Велино Димитър Димитров поиска да се обърне внимание на захранването с електричество. Миналата година село Велино беше най-критична ситуацията. Не значи, че като е пуснато средно напрежение и са захранени травопостовите, а селото е тъмно, че селото е захранено. Според хидрометеорологичната обсерватория в Шумен се очаква идващата зима да е мека и сравнително топла.